наистина трудно. Така че нямаме право на грешки. 3, 2, 1. Мале, тук ще стане миш-маш. Не трябва да бъркам. Аз бърках, а не знам. Само не ме завъртяйте, плиз. О-оу. Чакай, мен, много е тясно. Защо е толкова тясно? Нека че го се раконче. Трябва да внимавам. Неговата кола е по-ниска. Но скачи леко на конче. Уху! Чай. Их, исках да мина под теб. О-о, Луди отлетя. Луди отлетя. Не искам аз да съм следващата жертва, така че... Далеч от мен. Далеч от мен. Е! Файра, как бе? А, така, сега ще падаш върху мен, нали? Не. Почти. Далеч. Не ще ме удариш. Оле-ле! Ще се ударим! Как станах четвърти, бе? Трябва да съм втори. Оле-ле, не виждам. Не го направих. Не го направих, защото не бях на first person. Damn it! Ох! Не знаех, че трябва... Да има нещо такова. Аз тия не ги мога на друг освен first person. Защо съм такъв ретард? Ама съм втори, бе. Не! Оу! Леко завъртане. И продължаваме курса. Кой е първи? Файра. Ех, Файра е в това единствено си по-добър. Защото го правиш това без first person, аз не го мога. Аз не го мога. Не знам защо. Въпреки, че на first person трябва да е по-трудно. Нищо да има още до края. А и пък второто място на мен е достатъчно. Продължаваме със следващият лупинг. Ще изпадна. Кой е зад мен? Крадеца. Браво, крадец. Излязъл си от една яма. Оле-ле, оле-ле. Е, тия ги много мразя. Ох! Направих го. Макар и накрая леко да се ударя. Ронко, ей, кво? Ще кажа, че не съм взел това ли, бе? Чекпоинта. А, не. Не, кво стана, бе? И това беше много тъпо. Добре, крадеца па не взе чекпоинта. А! Аз пък! Фак! Ясно нещо не мога да го направя. Не мога просто да скоча. Ааа, разгеле. Разгеле, направих го. От втора позиция отидох на осма заради един тъп скок, който фелнах. Това го най-обичам, знаете ли? Заради едно нещо да се проваля. А сега тук какво трябва да направя? Какво за бога е това? Разбрах. Някаква простотия. И все пак... Имам възможност за малко по-предна позиция, но май няма да имам. Твърде малко чекпоинтове остават. Нищо, сега ще видим какво ще стане. Оле-ле! Оле-ле! Не, в стената! Здравствуй! Здравствуй! Не, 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 уолрайт, уолрайт! О-хо-хо! МЛГ, бич! Леле, мале! А, не искам! Остави, остави! Не, лош си! Добре, седма позиция. А, да ми сега какво ще направим. Отново една обиколка, 3 мили нещо. Не! Абе, брат, защо се опитваш да ме бутнеш? Леле, Влади Геймса как излетя? Летя с колата, летя с колата, нататък без края летя. Ето го, дракона! О, какъв е лош! Вижте го само! Ева си пича. Оле-ле! Оле-ле, край!
Тука получих тумор. Как се цепнах само. И сега добра възможност за мен да изляза на първа позиция. А така. Сега ако се задържа така до края, ще бъде страхотно. Ама ще видим какво ще стане. Оле-ле, зад мен има двама. Крадец и Файера. Точно вие ли трябваше да сте зад мен? Защо някой друг не беше? Ох, как се ударих носа. Тимт. Нищо, ви поне играете честно. И в този момент крадеца сложи края на Файера. Найс, найс. Love you. Оле, какво е това, бе? О, не. О, не, отскочих, отскочих, отскочих. О, да, направи го. Много гадно отскочих там. Напред, напред, напред. Айде да полетим. Ами мина по-голяма част от състезанието и за момента съм на първата позиция. Проблем, че крадец е точно до мен. Let me win! Please! О, какво стана, бе? Какво? Как се завъртя шибаната кола? Нищо не съм направил. Бре. Айде, замина и това състезание. Замина без причина. Тъй като стане, все тъй става. Като не ми е тръгнало на състезания, просто днеска не ми върви. Ето сега. Добра възможност да изпреваря някой, ако този пич падне, ама малко не ми се вярва. Ово. Все едно казах аз да падна. Найс! Вече съм 6-ти, 7-ми. Уху! Браво на мен. Точно преди края трябваше фелна. Красота. Браво. 6-то място. Е, по-добре съм отпреди. Няма защо. Еми, finish ambitious.